Мисля, че обърках нещата. За малко да не се обадя на Звер да изчистят терена ми. Не допускайте същата грешка. Звер е името, което трябва да запомните. От Alpine Jobs EOAD, те са безспорните лидери в почистването на всякакви терени. Трябва да премахнете дървета и храсти. Звер разполага с най-модерната техника за целта. Ръчното почистване никога не е било толкова лесно благодарение на техните мощни дробилни машини. А какво да кажем за работа с багери и горски мулчери? Звер се грижи за всичко. С професионалната им техника и опитен екип, теренът ви ще бъде изчистен и готов за следващия етап от проекта ви. Не губете време. Свържете се с Звер още днес и се насладете на бързо и ефективно почистване. Вашият проект го заслужава. Вие го заслужавате. Звер – най-добрият избор за почистване на терени. Професионализъм и ефективност събрани в едно. Абонирайте се за нашия канал за още полезни съвети и услуги.